Си говори мъжете, които живеят с майките си, по принуда празнуват нонната новембър, нонната джулай, нонната август, десембър и така нататък. Продължаваме нататък. Колеги, съществува нещо, за което за чето съществува, аз научих едва вчера. Беше ми изключително интересно и сега искам да ви го разкажа и на вас. Вие знаете ли, че освен обикновената традиционна олимпиада, има и гей олимпиада. Официален спортен форум, така наречените хомосексуални игри, на които имат право да участват само хомосексуални представители от различни нации от цял свят. Това същите дисциплини. Не, има различни дисциплини, не съм прочел супер детайлно, да. Но има някои традиционните, има някои по-различни, но първата такава олимпиада се провежда през 1982 година в Сан-Франциско и впечатление ми направи, тя също е на 4 години, също има церемония по откриването, също има факел, който се пали, тези игри се провеждат в типично освободени либерални градове, като Ванкувър, като Нью-Йорк, като Кьолн, като Хамбург, къде още съм записал, Амстердам, Сидни, Париж. Но сега, през 2023 година, доста смело решение са взели организаторите и тези игри ще се проведат в едни така по-консервативни локации, а именно Хонг-Конг и Гуадалахара, Мексико. Ще бъдат с споделено домакинство и съответно в Хонг-Конг вече има протести срещу тези игри. Знаете, там правителството е про-китайско и ще си имат проблеми някои от атлетите. Официално Тайван, която мисля, че е първата азиатска държава, в която гей браковете са легализирани. Оттам отказаха да изпратят своя атлет и ще ги изпратят в Гуадалахара. Обаче, както сещате, в Гуадалахара има доста процъфтяващ наркобизнес и там картелите не чакат с отворени обятия точно представители на това общество. На мен нещо, което продължава да ми е много странно, е защо в световен мащаб нямаме нито един много известен спортист, който да е открит хомосексуалист. Проверих в исторически план. Единственият, който може би сте чували, е Били Джин Кинг. Това е бившата съпруга на Лари Кинг. Тя беше номер 1 в световния тенис. Наистина много голяма тенисистка. Но аз не мога да повярвам, Тина Навратилова беше. Да, в последствие. Да, която да се признава Лилка, докато са... Не, тя би не признава. На мен друго ми е странно. Как в един момент доказваш, че си гей? Аз примерно съм топ спортист. Еми топ спортист съм. Да, не топ спортист съм и примерно казвам, че искам да участвам в тази олимпиада и съм гей. Как ще разберат ти гей ли си, не си ли гей, примерно? Как доказваш това нещо? Въпросът е, че ти не го признаваш, но няма нужда да го доказваш. Не става по-че така. Никой не го признава. Той ти казва, че иска да си хетеросексуален, да отиде на тая олимпиада, добре на краите. Примерно, защото е много добър спортист и да каже, аз съм гей. Аха, и става олимпийски шампион. Аз първо съм крайно против. Аз съм крайно против отново някаква форма на разделение. Айде сега ще правим гей игри. Утре ще направим някакъв друг тип игри за извънземни. Утре ще има... Не разбирате ли, това е отвратително в момента, което се случва. Защото утре ще има игри за тъмнокожи, игри за... И аз честно казвам, тук не го разбирам. Защо? Отвратително те е това. Те искат да ги третираме като различни. А те се делат от нас. Защото ако говорим за параолимпийци, това е... Това е друго. Това е съвсем друго нещо. Но тук защо? Дали ще се чувстваш прият в една такава среда? Ма какво значи дали ще си прият? Нали за това се борят, за да бъдат прияти, някакво равенство да бъдат? Да, може би по-лесно ще бъдат в отделно. А пък се разделят. Равенство пък се отделят в един момент. Да, на практика, аз си давам сметка защо се провежда точно в тези локации, за които говори и Жоро, защото наистина се толерира толерантността там, където хората са по-консервативни. Но те на практика издигат още една бариера на различност. Да. Те казват, ние ще си провеждаме олимпиада само ние, хора с различна сексуалност, няма нищо против. Какво им пречи в нормална, смисъл в класическа олимпиада? Не, защото аз си представям утре някакъв голям, сега да не стане смешно, че ще се закача с името, но големите тенис турнири са Open. И сега ти представиш си утре да има такъв US Gay Open. Смисъл, според мен това събитие има по-скоро символична стойност. Ясно, че и самите медали и самата гледаемост не е като на тази наредовната олимпиада, но аз винаги държа в такива случаи да се казват, хомосексуалистите имат нужда
да ни навират техните проблеми в лицето си, защото те имат истински проблеми и докато това не се оталожи в обществото и ние не ги приемем и не започнем по света, знаете, че те на някои места са преследвани, гледани с лошо око. Аз искам тези хора да бъдат гледани по същия начин, по който аз съм гледан, докато държа моята приятелка на улицата за ръка с нашето дете. Когато това се случи, тези игри ще отпаднат гарантирано. Никой няма да отпадне. Да, аз пък съм, да, не съм на това мнение, защото като че ли те по някакъв начин искат някакво внимание, което странно защо трябва да бъде специално заради тяхната сексуалност. Ама, Жоре, виж сега. Внимание. Смисъл, наистина е различно и е странно. В Лондон вървиш по улиците, виждаш, там е толкова френдли цялото население на това нещо. Там виждах всякакви хора. Жени, ама то си личи, че е мъж. Но с гърди, с дългата коса. Да. Други двама мъже се фанали за ръце и там се целуват във ъгъла. Сега, утре... Ама Лондон, Гуадалахара и Хонг Конг и да, да не казвам обаче, български не места. Утре ще трябва да приемаме за нормално човек, който целува кучето си, примерно. Защото... Той си е судомист, зато всички ги целуват. Този спор явно няма да приключи скоро. И наистина трябва пък и много да внимаваме как насърчаваме толерантността.